Здравейте хора, здравейте, аз съм София и това е послание за Стефко. Съжалявам, че ти въркам името, не ти казвам фамилията. Може би ти ще се познаеш сам. Аз съм София, Стефко и този клип е за теб. И това е за теб урок за блогърство и на всички блогъри, които не се справят добре. Но главно за Стефко. Аз ти написах долу в коментарите или в Google+, че може да ти дам един урок. И сега ще ти го дам. Yes! Така, първо, за да бъдеш блогър, трябва да имаш супер готина фраза. От сорта на здравейте! Здравейте! Ласта! Здравейте хора! И такива неща. Второ, да кажеш да си избереш тема и някои твои предавания, но не да копираш. Може да изкопираш едно, например от Емил Конрад, аз съм изкопирала истината ли да смеляваш, но и ти може да изкопираш нещо такова и да си измислиш. Трето! Винаги добавяй към някоя готина шегичка в блога, в твоето клипче. Четвърто. Винаги, абсолютно винаги трябва да сте измислили тема. Не да почнете видеоклипът. Натискате камерата и стоите и става от сорта на нещо такова. Здравейте! И така, не трябва да се получават такива неща. Трябва да е здравейте! Днес ще говорим за, например, училището или какво си такова нещо. Така. Днес ще говорим за училището. Именно така. Пето. Винаги, никога не копирай ничия тема, ако някой блогър е качил нов клип, например, училището или гаджетата или такива неща. Никога не измисляй да го правиш същия. Просто измисли нещо различно. Иначе ще има хейтърство. Много хейтърство за този блогър. 5 или 6. Ще приема, че 6. Винаги добавяй по нещо твое и клипчетата нека бъдат твои и когато си когато снимаш клип, винаги добавяй по един специален ефект. Винаги. И завършва изненадващо с някоя тема, новина и такива неща. Винаги завършва с някоя готина новина или готина песен. Винаги прави поздрави за някой, клипчета за някой. Това беше урокът за теб. Дано да съм ти помогнала и да съм помогнала на много хора, които са искали да станат блогъри. Благодаря ви и както казваме Конрад, до другия път и